В Бургас продължава семинара за инструктори, който провежда Българската карате киокушин федерация. Единствената лицензирана от Министерството на физическото възпитание и спорта федерация по карате киокушин проведе еднодневно обучение за сенпаи и сенсеи от цялата страна. Миналата година бойците на България бяха лидери на 2 европейски първенства по категории в Украйна и абсолютна категория юноши и девойки във Франция. Тези постижения направиха 2009 една от най-успешните за България в най-твърдия стил карате. Българската карате киокушин федерация има 27 клуба в страната, в които тренират над 2000 младежи и девойки. Обучението ръководи председателя на Българската карате киокушин федерация Шихан Христо Трайков Пети дан. Семинара беше на доста високо ниво. Аз с удоволствие забелязвам, че всъщност техническото ниво на сенпаите и сенсеи от различни градове се повишава. Уеднаквяваме техниката, уеднаквяваме преди всичко принципите на работа. От там нататък всеки е свободен сам да преподава индивидуално в школата си, да развива индивидуално характеристиките на децата, с които работи. Българската карате киокушин федерация представи календара си за новата 2010. През новата година централата има натоварен календар от събития, които ще й помогнат да продължи да бъде сред лидерите в Европа и света по японското бойно изкуство. Имаме предложения за 3 турнира: Балканска купа в Гърция, или турнир в Белград, или международното първенство в Вроцлав в Полша. Открито първенство на Полша ще изберем в кой ще участваме, а може би в 2 турнира последователно. За вътрешния календар предстоят изпити цял февруари месец за кю на децата от различните школи и след това имаме 2 републикански първенства март месец за юноши и девойки, младши възраст, деца, и за мъже и жени март месец също в Бургас. Знаете ли нещо за състоянието на целия национален отбор? В момента, така както се бяхме разбрали края на декември месец, националният отбор е известно време в почивка, имат задача да се възстановят, да излекуват някои травми. Това, което зависи от мен, е тая част от националния отбор, която е вече позиционирана във Варна, сме започнали силова подготовка и възстановяване след тежкия тренировъчен режим, който беше до декември месец. Основен акцент в обучението на инструкторите по киокушин карате от цялата страна беше поставен върху изпитната програма за 2010 година.